Ленията. Вземи снимай малко. Да. Как се приготвяме. Аре, тази GoPro на каската не му дай. Включен е, да? Добре, окей. Ето го. Те тия руснаците, затова така лесно се научават на левете и после не може витат. Да, те после може витат. Имаш кола. Е безспорно. То си на много по-лесно това, Валери. Ти като свикнеш така, да, то нищо не правиш, то просто те за... Казвали си ми, когато се озвали за първи път на нормален старт. Нали? Те не знаят какво да правят. То по-добре оттам насам, отколкото от тук натам да се учиш, ебат. Учени летяли само на лебедки и се озовават на нормален старт. И става страшно. Не знаят, става страшно. Тук сега тук колана къде е? Бедрен. Той е така бедрен. Валери, помогни му, че ще малко е неясна тази сброя. Пусни го да... Е така. Едното за едното, ама нещо не мога го намеря. Чакай. Я да погледна. Его, готово ти е? Къде е? Да, е това нещо. Е това. Това ли е? Аз мисля, че това е гръдния. Това е бедрен и гръден в едно. Еко, готово. Това ли е? И това тук. Това през цялото време го търсих да го закопчая. Я напъхни малко на вътре радиото. Добре. Искаш ли това, Варио? Ай, дай да пи випка. Ама трябва да го обезопаса някак. Да, обезопаси го, защото лесно се откача. Да, мене веднъж ще падне под вип. Сложен обратно. Това било елементарно, братле. Аз само страхове къде храна в тази посока. Да се подхожда, нали, с респект към цялата. Чакай. Качвам си пари. Това къде го жирото? Роти се! Някаква суматоха. Къде се закачи това Варио? И сега ще кажа. Влезе колана. Чакай, само ще видиш на вътре да влезе. Това е дето пак. Това дърпам така през това време, държали командата. Коя станция му говориш? През една станция му говоря. Не, значи в момента, в който отцепваш, пускаш командите, няма проблем. Може да го спреш малко, като отцепиш, ако си в напа. Това ми е по-скоро въпрос. Ако си напа, ще мине малко напред крилото. То много готино като отпусне ти да. Къде ще бързо да ми изгледа? Нищо не се изгледа. Сега? Прекарай всичко. Така. Ага, команда. Добре. Та станция ли беше или коя? Тази си беше на него. Той не знам. Едната ми е в джоба, ако някой е. Едно. Чуваше нещо? Не. То нищо не чува. Тая беше на сбруята. Дето я държиш в ръката си. Дай да я държа нея. Това станция ли да? Ми сложи я за сбруята там, където беше до сега и тази. Ето кой му я сложи, че тя... Ама имаш горе с... Що не му работи тази станция? Тук в джоба ми. Дай ми. Работи, да. Защото на друго чета говорите. 225 тая. Не на 225. Що? Не знам на коя е тази. А къде е другата станция? В Милсаш ми веде. Така, станция. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Тая не е си. Ай. Аре! Го! Ако не чуеш да отцепваме, гледаш възето, след възето между вътре. Давай, какво? Вот така. Кажи си. Давай. След възето.
след въжето. Така, хубаво е във въздуха. Добре. След въжето, ако има някакви корекции да слушаш, накрая като някой ти каже отцепваш се отцепваш. Ако усетиш, че вече не те дига, продължително време, повече от 10 секунди, 15, значи не се чува по станцията или никой не ти е казал, просто се отцепваш. Толкова ти увисне въжето, Бедрения, чак просто Бедрения не го чувствам единия. Няма проблем. Имаш два. наред. Тук е закопчан, тук е закопчан споко. Добре, така. Когато вече прави цяло. Леко лева, така, прав си, готов си. Дигай ръцете горе. И така координатора, оператора и пилот. И там някъде в дъното дърпач пилот. Малко дясно ми е, малко дясно. Малко дясно. Той вятър да го изнася. Аха. Може малко дясно. Той вятъра се изнася, но ти можеш да си коригираш, аз това го видях. Не трябва обаче да го предобряш. Да. Супер, човек, това е много яко. Много е лесно. Лесно е, да. Аз клитвах къв спек ми беше там миналата година. Спек ти беше. Защото те там няма такова. Връзваш се и... Никой не поне... Няма, връзваш и... Да, ама те дърпа директно. 100, готов, не готов, няма проблем. Люс. Каляш се по леда, дърпаш се 10 минути, мога да те влачи по леда, защото кривото не ти е излязло. Не, минути от 10 секунди, то те влачи, ти оправяш кривото в леда. Не, супер яко. Няко. Да, ама те там са свикнали, защото постоянно това правят, разбираш, той ме писнало да е речено в един момент. Той толкова го прави, че в един момент му е след тая ти колко си подготвен или не си. Той Цецо ми разправяше първия път, като отишъл, като ме дръпна ребетката, щеше ме откине и вика напред, полетях направо по очи. И така опитите продължават, нормални и ненормални, всички се редат. Василе, нафтата изгори, после какво ще правим? Тук няма таксита. Отцепи ли са, бе? Още не, да. Оп.
Нещо го Добре. отцепи се. И това е. Някакво да снимам повече. И тази ли го снимаш?